Госпожо, как се казвате? Мария Танкова. Така. Преди месец ли ви преглеждах? Не. Може би преди 4 месеца. Така. Какво открихме? Тук. Тук открихме камъни в злъчката. Да. Чердроп, големен, мисля, че казвам. Да, увеличен, да. Да, всякак. Сега е по-добре. Значи, остеопороза сме открили, да. И щитовидната ще се. Да, да. Даже имам мехлем и съм го измазала. Точно така. Сега, вие явно не сте знаели за камъните в жлъчката. Ние не знаех. Добре, дадох ви билка, да, изкарали сте камъните, защото вие сте си пили редовно всичко. Да. Горчевината в устата е изчезнала. Да, да. Така, ставите. Ги чувствате по-добре. Да, преди, тук ми се надуваха ръцете, като стана сутрин бяха сковани. А сега нямам така. Сега го нямате. Дай не ги пи ония хапчета, защото те свят ми се завяваше от тях. Значи ние говорим за лекарските хапчета. Да, за лекарските. Ми се завяваше свят от тях. Да. Сега, сърцебиенето е намаляло. Да. Задушаването тук. Аз не съм усещала преди за задушаване специално, нали? Не съм усещала. Което сте усещали. Да. Добре, но се чувствате по-жизнена, по-енергична? Да, аз жизнеността си по принцип си я имам. Да. Така. Добре. Значи черния дроб показва, че е по-добре, защото горчевините в устата ги няма. А че черния дроб, когато не е добре, има горчевини в устата. Да. Болките в ставите също да. Са намалели. Ще продължим лечението на ставите, защото ставите по-бавно се лекуват, но резултата го имате. Да. Твърдо.